Само това разбрахме от днес. Днеска са снимани поне 8 клипа и направо си ебаха ебаната путка. Дами и господа, намерихме рекичката. Вижте как и вижте какво преминахме заради вас. Да. Тук има копива, тръни ебали, проститутки, всички путки. Аре, да се буркаме така. Аре, чакай първо да се засъдя по Само да ви кажем, че е почти 15 септември. Не! Вакук! Не бе! Спрете! Си набия баси мука, човек. Тук е. Ма, дядо, потапката на дядо. Снимай това! Опа! Но, хора! Тук е перфектно. Дай малко. Махни се, бе. Абе, нямам ти доверие, махни се. Искам да кажа, че това е идиот. Абе! Петролни акции. Дай ми се разрева на клипа, да. Не съм се разревал, махни се. Аре, маме, за какво дойдо